Здравей! Здравейте! Много си пораснала. И аз се представи на другите, аз ще спомням от тебе. Казвам се Ива Георгиева Желязкова, от град Бургас съм. Занимавам се с бойни изкуства от 8 години. Тренирам кунг-фу и смесени бойни изкуства. Защо си отново тук? Какво научи ново? Ще ви представя тайна техника на нинджа. Ми трябват 3 асистенти. Господин Любен Димов, ако може. По мен хвърлят обикновено по-малки ноги. И някой от публиката ще се избера. От първия ред момчето с бялата тениска да излезе. И бойни изкуства добро. О, не. Да видиш какво е, братко. Изпълнението е опасно. Така че се много добре инструкциите. Не. Сега на всеки ще подам по един на наш. По време на изпълнението не трябва да мърдате. Може да бъдете. Готови ли сте? Мама, разбира се. Ти тържи главата. Мале, добре. Добра ли е? Ти като участвал в първите си. Добре. Напълни ми се врата с сок.